Продължаваме с интересен поглед към нещо, за което всички се питаме. По какъв начин и какъв отпечатък остави пандемията върху бизнеса в страната през 2020 година? Това ще научим от Ивайло Станчев, който е редактор в Капитал. Трябва да кажем, правим нашия разговор в деня, в който представяте годишното ви проучване за 100-те най-големи компании. Точно така, днес е на пазара книжката Капитал Топ 100. Тя е по-различна наистина от досегашните, точно защото отразява случилото се през миналата година, пандемията, бизнеса, как е реагирал? Имаше ли голямо пренареждане и компании с различен профил от досегашния да се предвижват напред, пандемията да им е позволила да се разраснат? Всъщност има много промени в класацията. Ние правим от 15 години и такава динамика рядко се случва. Обикновено бизнеса си върви по свой цикъл, но такива сътресения като коронавируса, изобщо ограниченията, които бяха наложили, са наистина предизвикали сериозни промени в подреждането, да. Има сектори като строителството, които излизат изключително напред. Това е и благодарение на държавната намеса в този сектор с огромни проекти. Има обичайни големи компании, които се занимават примерно с горива, които рязко слизат надолу поради спада и в цените, и в потреблението. Има други, които отбелязват стабилен ръст, като фармацевтичните компании, например, пак заради пандемията. Като цяло, пренаредена е класацията. Това, което хората си мислят, случва ли се, реализира ли се куриерските услуги, IT-услугите, които така или иначе бяха необходими, бележат ли ръст, забелязва ли се той от това, което... Абсолютно, абсолютно. Това са едни от, така да кажем, бумтящите сектори през изминалата година. Интересно е, че всъщност техният бизнес продължава да се развива и след пандемията и сега. Това може да наблюдаваме. Казахте нещо много важно и мисля, ще и него да засегнем. Нахлуване на държавата в икономиката. Държавата влиза все по-активно в икономиката. Къде го виждате това нахлуване? Само преди да кажем за държавата, може би е добре да кажем, че всъщност има и нов лидер в класацията. Традиционният победител от последните 15 години, който е нефтената рафинерия в страната, е отстъпил първото място на медопреработвателния завод. Друг сектор. Да, което е всъщност най-голямата изненада, така да се каже, но тя беше и очаквана заради потреблението. А ако се върнем към въпроса за държавата, всъщност именно строителството е един от тези сектори. Ако говорим за примерно проекта Турски поток, там са близо 2 милиарда, които са инфраструктурно строителство. Няма как този обем средства да не променят целия сектор. Също знаете, пътното строителство през държавните фирми, това всичко вдига, може би, с една трета обемите на сектора. Променя ли конкуренцията обаче? Защото имаше държавата заявки, че ще влиза в много различни сектори с различни компании, ще удържавява. Това води ли до по-добра конкуренция и по-ниски цени за нас като потребители? Въпросът има две страни. От една страна държавата като играч на пазара и от друга страна държавата като възложител. Всъщност, когато тя възлага на собствените си фирми, конкуренцията е убита напълно. Тогава, реално погледнато, ние нямаме никаква конкуренция и не можем да говорим за такава. А държавата като играч на пазара през някои свои дружества би могла да се конкурира с частници, но не забелязваме това да се случва реално. Както в строителния сектор казахме, така и в някои други области. Оборотите и печалбите, наистина с няколко думи само на компаниите, рязко ли намаляват на компаниите или напротив? Това е интересно, че всъщност сравнение с кризата от 2008-2009 година, тази е много по-малка, може би два пъти по-малко се усеща от големия бизнес. Все пак трябва да имаме предвид, че това е големия бизнес, топ 300 на най-големите компании в страната. Тук са най-засегнатите хотели, ресторанти, не са включени, защото те са сравнително малки, нали? Няма как да влязат. Тук са компании над 100 милиона оборот. Но големия бизнес е сравнително малко заседан, около 7% е спада на оборота. Печалбите също се намаляват, но все пак са на печалба. Така че годината не е била толкова лоша, колкото всички очаквахме, а със сигурност тази, която в момента върви, ще бъде много по-добра и ще бъдат наваксани всички изоставания. Благодаря ви, детайли в това книжно издание, което може да бъде представяте намерено, да, днес. Тъй като си говорим за успехи, успешни компании, дали пък ще предизвика успех премиерът, който днес се очаква да представят от Има такъв народ, знаете, повтаряме, държавният глава каза, че връчва проучвателния мандат в 17 часа. Ще разберете, ако гледате програмата на BTV през целия ден.